Здравей. Мисля, че ще ме вържеш. Извинявай, фризьорката ме забави. Те тук в този бар без прически не пускат. Какво ще пиеш? Водка с портокалов сок. Водка с портокалов сок и за мен още едно. Ти нали не пиеш? Това кое поред ти е? Като се застоя малко в родината и ми се допива. На здраве за срещата. На здраве. Бези. Имам проблем. Знам за какво искаш да се видим. Макар, че ми се искаше да не е само за това. Какво знаеш? Рангел Чеканов смята, че си откраднал нещо от кметството. И днес дойде при мен и ме заплаши. И тебе ли? Имаш ли идея кой може да е?